Здравейте, каравелци! Казвам се Венци и искам да ви пожелая честит празник! Здравейте, каравелци! Казвам се Венци и... Здравейте, каравелци! Казвам се Венци и искам да ви пожелая честит празник! Благодарение на госпожа Калина Димчевска и възможността да ви кажа здравейте от Сан Франциско в Слънчева Калифорния. Чувам, че все така Любен Каравелов е елитно училище с умни учители и надарени ученици. Напуснах България преди много години, за да мога да преследвам една от своите мечти технологиите и вече съм инженер по микроелектроника в Световна година. Искам само да ви пожелая честит празник и да следвате мечтите си, но и да се забавлявате, защото вие ще бъдете това, което знаете и опита, който натрупате в бъдеще. Честит празник и чао!